Здравейте, приятели! Това беше в резюме кръговата ми тренировка, която правя за горна част и която е само от основни упражнения. Това е първия вид кръгова тренировка за горна част. В следващите видеа ще ви покажа и кръгови, другите ми 4 вида кръгови. Поради големия интерес се предоставям цялата, за да придобиете максимална представа как се прави една кръгова тренировка. Основното нещо при кръговата тренировка е, че тя се прави без абсолютно никаква почивка между самите упражнения. Т.е. правите 12 упражнения, като се редува бутане, дърпане, като първите 6 упражнения са с штанги, следващите 6 упражнения са с дъмбели, които са почти еквивалент на тези упражненията с штанги. Прави се без никаква почивка между упражненията и с една минута почивка между кръговите и 4 кръга. Аз не съм стиснат, показвам тренировките си. Който има достатъчно воля да ги направи, съответно ще заслужи успеха, който тези тренировки биха му осигурили. Разбира се, малко са хората, които биха се нагърбили да правят такъв вид кръгова тренировка. Аз когато започнах да правя кръгови тренировки преди около 20 години, кръговата тренировка беше разпространена като такава, която се прави за обща физическа подготовка с леки тежести и беше главно за издръжливост. Аз реших, съответно, силовите атлети казваха, че този вид тренировка с леки тежести няма да доведе до максимална хипертрофия и съответно до максимална мускулна маса и сила. Затова аз опитах да правя също кръгова тренировка по същата методика на кръговата тренировка, само че с големи тежести. В началото я правих с около 10, 20, 30 секунди почивка между самите упражнения и около 2 минути почивка между кръговите. В момента я правя с 1 минута почивка между кръговите и без абсолютно никаква почивка между самите упражнения. Повтарям, това е само първия вид кръгова тренировка за горна част на тялото. Аз никога не правя кръгова тренировка едновременно за горна и за долна част на тялото, защото в тялото ви няма достатъчно кръв, за да напомните всички мускули. Сега ще има топ експерти, които ще се изкажат, че този вид тренировка била опасна за сърдечната система, че нямало да постигне резултатите, които са целят. Аз ги съветвам просто да опитат. Аз съм сигурен, че тук може да намери приложение поуката от баснята на Езоп за лисицата и грозденцето, когато лисицата скачала, но не можала да стигне до грозденцето и казала, че то било кисело. Съответно, аз ги съветвам да се опитат да направят тая тренировка поне няколко месеца и тогава да кажат дали има резултати или няма. Сега ви оставям да изгледате цялата кръгова тренировка. Това е един от 4 кръга, след което ще ви кажа какво правя. Thank you.
Надявам се, насладихте се на кръговата ми тренировка, която е само с основните упражнения за горна част на тялото. Предимствата на този вид тренировка е, че освен, че подлага тялото на изключително голям стрес, което е основният стимул за, за анаболизма и за хипертрофията на мускулатурата. Т.е. тялото се адаптира към изключително голямо натоварване, и за да се привикне към този вид натоварване, съответно реагира с покачване на мускулната маса и мускулната сила. Другото предимство на кръговата тренировка е, че тя увеличава естественото производство на хормона на растежа, като при млади индивиди се наблюдава близо 2 или 3 пъти увеличение на хормона на растежа,
А при лица, които са над 22-3 годишна възраст, при които вече производството на хормона на растежа по естествен път е намаляло драстично, отново се забелязват увеличения и пикове на хормона на растежа. Говорим за естественото производство. Другия вид тренировка, която би спомогнала за естественото производство на хормона на растежа, това е спринтове 10 по 100 метра на интервали. Това са доказаните методики за увеличаване на естественото производство на хормона на растежа. Разбира се, ако сте над 23-4 годишна възраст, не се надявайте на изключително големи пикове, тъй като знаете, че хормона на растежа се отделя главно в млада възраст. А магическото на хормона на растежа е това, че той ви помага да. Той е като магическото хапче. Магическото на хормона на растежа е свойството му да спомага едновременно за качване на мускулната маса и едновременно за изчистване на телесните мазнини. Като при отделянето на високи нива на хормон на растежа в кръвта се наблюдава деление на клетките, за разлика от стероидите, които и хормоните, които са на тестостеронова основа, които спомагат за белтъчния синтез в самата клетка и оголемяват клетката, а при хормон на растежа се наблюдава изключително засилено деление на самите клетки, което съответно спомага за запазване на натрупаната с пот и труд мускулна маса за дълго време. Тук отново казвам, аз съм противник на стероидите, хормони, всякакви хормони, защото смятам, че залагането на този начин на трениране и на постигане на успехи не е прогресивен, тъй като в последните години се наблюдава изключително залагане на това какви химии и стероиди се приемат, а се поставя на второ и даже и на трето място тренировката. А тренировката за мен и за повечето спортни медици е основният стимул за развитието на един спортист, в който и да е вид спорт. Това беше, което искам да ви кажа за този епизод. Другата седмица ще ви покажа кръговата ми тренировка за горна част с 50 упражнения. Един кръг се прави, но 50 упражнения. Сега завършваме тренировката, след като направим тези 4 кръга. Завършваме с 4 или 5 супер серии скотово сгъване за бицепс и разгъване френско или разгъване на скрипеца надолу. Но отново казвам, че това са 8 упражнения реално, които се правят едно след друго. Тоест, правите скотово 10 пъти, след това 10 пъти разгъвате, без да почивате, отново на скотовата 10 пъти, след това и така 4 пъти, т.е. общо 8 упражнения едно след друго. След като ги направите, почивайте около минута, минута и половина, да ви се възвърне нормалното дишане, отиваме на коремната преса. Основното упражнение за коремна преса е повдигане на краката от вис, а не от успоредка. Тоест, при пълен вис се дигат краката не до успоредно положение, а докато докоснат самите ръце. След като се направи това упражнение, веднага се минава на богомолката на скрипеца. Максимално около 30-50 повторения. И след това някакъв вид ротация. Дали ще е ротация на кръста от горната част, така, или ще чрез краката. Вече зависи какви упражнения има във вашата, какви уреди има във вашата зала. След това, разбира се, идва време за кардиото, който за мен е два вида, или на чувала, боксовия чувал, определено количество рундове или на интервали, или 10 минути бягане на дягащата пътека. И така завършва моята тренировка. Това беше за днес. Другата седмица тренировка кръгова, 50 упражнения в кръг. Един кръг.